Аз съм Михаела. Още от малка целта ми е да имам късмет да отида на Олимпиада. Аз съм Рени. Спомням се, като бях малка и много си мечтаях да познавам някой от какичките, която ще ходи на някакво голямо състезание. И така, като си спускаха уредите, нали, на тренировка, винаги тичах да им ги подавам и се си мисля как аз един ден ще съм на тяхно място. Сега, като говорим за Олимпиада, вече си представям как буквално срутваме залата. Аз съм Хриси. Безкрайно съм щастлива, че ще участвам на Олимпиада. Това е най-голямото състезание в целия свят. Аз съм Гери. Най-високата цел, която си поставя всеки един спортист, е Олимпиадата и смятам, че това е най-хубавия завършък, може би, на спортната кариера. Аз съм Ели. Само като чуя за Олимпиада и си представям някакви огромни зали, препълнени с прожектори, и съм много щастлива, че ми се отдава тази възможност да играя на този голям килим. Аз съм Катрин. Като чуя думата Олимпиада, определено си представям огромна зала, препълнена с много хора. Които ще ни аплодират страшно много. И се надявам наистина това да е така. Аз съм Цвети. Когато отидахме в Монпелие, целта ни беше да вземе квота. Вече имаме тази квота и сега вече, като ще ходим на Олимпиада, трябва да си намисля друга мечта, тя може би да вземе медал. И си пожелавам да вземе медал на Олимпиадата. На първо място е и химно с знамето. Ансамбълът на България. Чаровни, умни и талантливи. Момичетата на Иляна Раева спечелиха квота за Олимпийските игри в Лондон в убийствена конкуренция. Направиха го ударно, така че да не оставят никакво съмнение, че са заслужили мястото си в Олимпийския турнир. Завърнаха се в България със световна титла. В началото много хора ни критикуваха. Почти цяла България. Никой не вярваше в нас. Казваха, че сме на нивото на клубен ансамбъл, че съчетанията ни са като за погребение. Ще започна от шушукането между хората и се стигне до форумите в интернет. Въобще наистина получавахме критика от много места. Дори Иляна ни беше забранила да влизаме в абсолютно всякакви видове форуми, защото това, което каза Хриси, абсолютно истина и се пишеха отвратителни неща. Просто за нас най-важното беше да дойдем в залата, да си свършим работата както трябва. И то се видяха резултатите след това. Това не даде стимул да продължим напред. Сформиран в края на 2009-та, няма и година по-късно ансамбълът печели бронз в шампионата на уредите на световното в Москва. Мнението на хората се промени след медала ни, първия ни медал на световното в Москва. Въпреки че аз съм убедена, че не всички хора са толкова искрени, колкото ми се иска. За широката българска публика възможността да се запознае с тези момичета на живо е турнирът за световната купа в края на август 2011. Българките печелят многобоя, побеждавайки основните си сапернички, световния шампион Италия и олимпийския Русия. Атмосферата в Арена Армеец е неповторима. Наистина не очаквахме такава публика. Всъщност очаквахме да дойдат само нашите приятели и близки, които сме, нали, поканили. Но всъщност дойдоха и много хора, които нямат нищо общо с гимнастиката, просто любители. И бяхме много изненадани, защото залата беше толкова пълна, колкото не сме си представили. Много ни зарадваха и ние, разбира се, играхме за тях с такова удоволствие и желание. Беше страхотно. Имаше хора от публиката, които след състезанието идваха и плачеха, искаха да ни пипнат, да се снимаме с тях. Направо беше уникално преживяване. Грандиозно. Това за нас беше... Не сме очаквали толкова хора да дойдат и просто да ни подкрепят. Българската публика е най-хубавата публика. До година също ще имаме световна купа тук в София и отново ще чакаме всички зрители да дойдат да ни подкрепят по същия начин.
А пък ние ще им покажем нещо по-добро от това, което сме им показали тази година. А за какво имате спорове най-често? Водите ли спорове? Ето го човека явно. Заради има спорт, това е в абсолютно някаква стотна от секундата. Най-много може да се погледнам на криво. Примерно, ако някой на ние хвърлива точен уред или нещо такова, но до спорове категорично не се стига. 10 дни преди световното първенство българките са на лагер в Монпелие. Оказва се, че условията са далеч от нормалните. Историята се разплита едва при завръщането. Нашите приемат всичко с усмивка. Чух се доста неща за престоя ни там и мога да кажа, че ние въобще не приехме толкова сериозно нещата, колкото действителност, нали, бяха. И както каза Иляна, като някакви прабългари се местихме от шатър на шатър. И така с доста емоция приехме всичко, което се случваше. Катата постоянно се смееше. На световното първенство ансамблът печели бронзов медал в многобоя. Голямата радост е свързана с титлата в композицията с ленти и обручи. Като екстра има още едно отличие – бронз от финала с топки. Много отбори се бориха за 6 места. Ние бяхме около 12-13. Не са много равностойни отбора, които всичко беше изпипано до най-малката грешка. При малка неточност и излизаш от шестицата и напрежението беше наистина много голямо. Когато станахме трети, просто това за нас беше страхотен успех. Просто не вярахме, че ще може да го постигнем. Беше уникална емоция. Наистина не съм изпитвала такава емоция. Просто поне на последното изпълнение, което играхме, ленти и обърчи, бяхме последен номер. Просто отидохме, излезнахме и играхме. Това беше всичко. След това седнахме на столчетата, никога няма да го забравя. Бяхме седнали всички, бяхме щастливи, че сме изиграли това, което сме работили толкова много време. И когато видяхме ранг 1, Христо веднага реагира първа, тя винаги засича всичко първа. Бях в такава еуфория от публиката, от хората, защото те направо ни благотворяха в момента, в който се чуваше България и залата започваше да буквално да гърми и да бумти. И може би едно от последните неща, за които съм се замислила, нали, след като изиграх на съчетанието, беше това, кое ще станем. Просто бях толкова щастлива от това, че всичките елементи са ми станали, от това, че изиграх на съчетанието без грешка, че така само седях и махах на хората и се оглеждаха. И в един момент, като чух, че всички почват да викат, и аз, първи сме, и аз познанах и аз почнах да се радвам. Всички говорят за лентите и обръчите. Така е наистина, понеже има защо да се говори, но аз искам да кажа и за топките, че това също беше едно невероятно съчетание на една невероятна музика. Това си беше точно нашето съчетание, точно прабългарското съчетание. На мен даже ми е по-любимо от лентите и от обръчите. И искам да кажа, че това съчетание го изиграхме за последен път по начин, по който винаги съм мечтала да го изиграем това съчетание. Ние също сме много щастливи за това място и въобще не го пренебрегваме. Третото място на топки въобще не го пренебрегваме. Концентрацията е много важна и всъщност на нас ни помогна това, че бяхме много сигурни в себе си, че бяхме много подготвени и затова успяхме да си изиграем съчетанията. Заредени с оптимизъм, разбира се и с малко самочувствие, гимнастичките продължават напред, към Лондон, но съзнават, че задачата ще е много по-трудна. Ако, нали, си представя един път, нали, в смисъл, и там някъде в далечината състезанието, виждам само тренировки, нищо повече. И къде е удоволствието тогава? След Олимпиадата. Да, то е. Удоволствието е докато играеме, когато знаем, че всичко сме изработили и че сме сигурни в себе си, че ще го изиграме. Аз определено имам хубави сънища, които се сбъдват. През изминалата година, в началото на годината, март месец, сънувах, че ставаме първи на световна купа. На стълбичката българския химн се свири.
И на следващия ден го споделих с момичетата. Казахме: Христи, това е само сън. Е, това се случи в Каламата след 2-3 седмици и всички като си спомниха и след това всеки път ме питаха дали съм сънувала нещо или не. И последния път беше точно преди световното. Сънувах, че сме световни шампиони, че никой не ни вярва, че сме световни шампиони. Те отново не ми повярваха. И обаче се сбъдна. За финал от нашия разговор избрахме тези няколко момента, отправени към българската публика. Художествената гимнастика да има повече фенове и да стане по-гледан спорт. Да измести футбола. Ами, ние сме много благодарни за вашата подкрепа и се надяваме напред да продължим още по-добре и да носим още по-големи успехи за България. Аз мисля, че най-хубавото те първо предстои. Което всички се помолихме преди да започне тренировката, е да накараме милиони българи да се почувстват толкова щастливи, колкото ги накарахме тая година, да ги накараме да се чувстват горди, защото нито медалите, наистина, така била съм гимнастичка, нито това се помни. Помни се това, което оставяш. Хората до ден днешен ни наричат златни момичета, ние вече станахме не лели, ами не знам си какви, а тая любов, която изпитват хората, това е единственото, което остава, това е най-важното, което прави един човек, да, изкуството какво прави, то стига до сърцата на хората. Денят е 11.11.2011 година. Времето между 22 и 3 през нощта. Пълнолуние. Илиана и щабът на националния отбор поставят новите композиции на ансамбъла. Тази вечер е за съчетанието с обръчи и ленти. Момичетата много се запалиха. Много им четахме за луната, за силата на луната. Много повярваха в това, човек, който повярва, може да направи чудеса. По време на пълнолуние се чувствам много, много концентрирана, много, много, така, с много силна енергия. Сега съвпадна с това мистично число 11.11.2011, за която всички толкова говорят и казват, че трябва да си пожелаеш нещо, трябва да започва едно ново начало. А пък аз така за мене си го направих като началото на моя край като треньор. Сега смятам наистина да направя максимума и да надскоча себе си и да дам всичко от себе си, защото наистина искам след Олимпиадата да се откажа от треньорска дейност. Страшно много ме грабна треньорската професия. Със страхотно удоволствие идвам на работа. Изпитвам страхотно удоволствие да изчиствам, да изработвам всеки детайл на съчетанието. Мисля, че до някъде съм се докоснала до най-красивите, дълбоки води на треньорската професия. А той е точно пътя към целта, пътя към евентуалния бъдещ успех, ежедневието, всеки час, всяка минута. И това наистина ми доставя някакво страхотно удоволствие. Композицията «Стопки» е по лунната соната на Бетовен, в комбинация с кавала на Теодоси Спасов. Обръчите и лентите «Не сум дорма» от Турандот на Пучини. Музиката, едната на топките ми я прави Евгений Кукубен заедно с Теодоси Спасов. Много екстравагантна идеята да се започне с български кавал и след това да звучи една от култовите класики в историята на класическата музика. Музика, на която съм играла само аз в цялата история на гимнастиката, никоя друга гимнастичка, и съм играла в Лондон 79-та година. И въобще някакви символи непрекъснато. И аз търсех някаква връзка и символ във всяко едно нещо. А,
Видяли ли сте нарисувано сърце отдолу е така? Аре, кажете ми. Е така трябва да са ви ръцете. А, ми разбира се. Другата ми музика я прави Димитър Гетов. Так лично Георги Христов ми се обади и каза: Иляна, имам огромно желание аз да изпея вокалите. И наистина сътвориха нещо страхотно. Пусни да слушам. Много красиво, много. Шукер! Това е! Раз! Ние успяхме тая година благодарение на това, че ги научих да искат да покажат нещата в съвършения им вид, което е много трудно. Което е трудно и почти недостижимо, но че ние трябва да се стремиме към това нещо. Участвайте в процеса, момичета. Искам да видя, че участвате в процеса. Няма да чакате всичко да ви се измисля. 7. И... Няма такова нещо, не. Така, стоп! Този Лондон, само като чуя Лондон и не може да си представиш какво ми е усещането. Оказва се, че ще играем в същия колодрум, когато играх 79-та година. Оказва се, че ще спиме в деня на състезанието в хотела, в същия хотел, в който спяхме тогава. За мен Лондон е нещо много важно, нещо много символично. Мисля, че не е случайно, че тогава мисля, че няма случайни неща и се страхувам много. Много съм притеснена. Дали ще се справя с това нещо? Защото всички сега очакват страшно много. Очакванията са огромни. Нещата въобще не са толкова лесни. Реалностите и обстоятелствата са много различни. Абе, гледайте, музиката е уникална, бе! Как няма усещате, бе? Та-ра-ра-рам! Хващате! Хващам! Раз! Два веднага хвърлям, три и нарасна вокала и изхвърлянето. Страшен огън тръгвам към тая работа. С страшен огън и заряд. Много ми се работи. Просто ужасно ми се работи. И рап-пап-пам! Точно така! И... Така... Абе, на други акцент, бе! Това ми беше трудно, защото се боря с моето непостоянство, боря се с прихавия си характер, боря се с моя понякога неконтролируем максимализъм към останалите. И всъщност се оказа, че през всичкото това време аз основния проблем имах с себе си, да бъда на 100%, да работя правилно, да извлека от хората, с които работя максимума, колегите, които имам с децата, да ги науча да се спазва 100% в иерархията, в същото време да дам пълен шанс на всеки да бъде силен там, където му е място. Значи, айде внимателно изчислявайте всичко, за да знаем всяка десета къде отива. Искам да излезем малко от рамките на спорта и да използвам максимума, който имам като познания, като потенциал, да видя докъде бих могла да направя нещата така, че наистина да са различни. И, дига я! Абе, Християна, адски си бавна, бе, дете, ти едва си изправяш. Нарасквани и изправи твоето, не мисли за нея, мисли за твоето тяло. Научи ги да вярват, което за мен е най-голямото ми постижение. Научи ги да правят всичко с много голяма любов, да искат от себе си, да не се плашат. Те са като машини, няма нещо, което аз съм им казвала 100 пъти заставаш и правиш това. Те не са се нацупвали. Оправи физиономията малко. Направих нещо, което за мен беше много важно, да променя мисленето на тия деца. И много говорих с тези деца. Значи, колкото работехме физически, нали, и специфичната ни работа, точно толкова говорех, учих ги, карах ги да си представят, карах ги да повярват в неща, в които никога не са вярвали. Това също беше страхотна провокация за мен, да ги науча, да повярват, че могат да бъдат силни. Дайте да видя каква е фигурата тук. Не може в тази фигура да седим и да го правим. Много е грозно. Кръка ли те... Какво става? А, заболята крака? Знаеш ли коя ми е мечтата?
как да завърши тая приказка. Дай Боже, наистина да видя хората по отдели от радост, както бяха сега. Това значи, че ние ще сме си свършили работата.